Днес правим практика за връщане на енергията обратно. В предното видео прекъснахме връзката с човека, с който сме решили. Тук искам да сложа една скоба. Това не е задължително да бъде ваш партньор интимен. Може да прекъсвате връзки с всякакви хора, с които просто имате чувството, че сте свързани по някакъв начин и това ви влияе недобре за вас. И за да приключим процеса, след като сме прекъснали връзките, може да се прави без да сте прекъсвали връзки, просто искате да се върнете енергията, която сте вложили в някой, съответно да върнете това, което той на вас ви е дал като енергия, вие да си вземете вашата. Може да се използва практиката и самостоятелно, без да са прекъсвани връзки. И сега започваме. Представете си човека, за който става въпрос, т.е. на който ще връщате енергията, която ви е дал и ще взимате вашата срещу вас, визуално. Между вас мислено поставете черен екран, който ще играе ролята на филтър и този филтър ще пречиства всичко, което ще върви от вас към човека от среща и от него към вас. Тоест тук ние сме с идеята, че ще си взимаме и ще връщаме енергия, емоции и чувства, но те ще бъдат възможно по най-екологичния начин и нещата ще бъдат положителни за всички. Тоест, колкото и да ни е болно, колкото и да ни е мъчно, колкото и да сме ядосани, няма да връщаме отрицателни емоции. Ролята на този екран и на този филтър е всичко това да бъде пречистено и към вас, и към другия човек, просто да върви чиста енергия. Представяме си човека, слагаме екрана между нас, черния екран, който ще играе ролята на филтър, и на ум или на глас, на кой както му е комфортно, казвате следното. Аз, казвате си името, връщам на теб, казвате името на другия човек, енергията, която си вложил в мен, емоциите ти, отношението ти, всичко, което ви дойде на ум, просто го върнете. Ще изчакам няколко минутки, за да го направите заедно с мен. Връщам любовта, връщам болката, връщам страданието, връщам енергията ти, всичко, което ви дойде на ум, то преминава през филтъра, пречиства се и се връща на другия човек. Сега, който е добър визуализатор, може да види как от него по принцип определени частици почват да излизат. Това няма да се случи съответно при всички. Минават през филтъра и се връщат в фигурата от среща. Така, този процес може да го продължите, т.е. да изчакате, докато сте сигурни, че за вас процесът е приключил. И след това, от човека срещу вас, фигурата, която вие сте си поставили като човек, започват към вас да се връща цялата ваша енергия, която вие сте вложили в този човек. Връща се любовта, връща се енергията, която сте вложили, ресурса в тези отношения. Няма значение за какви отношения говорим. Всичко, което вие сте влагали, то започва да се връща от фигурата от среща, преминава през филтъра, изчиства се като енергия и съответно влиза във вашата фигура, за да се напълните вие с енергия и да си върнете, т.е. енергията, която сте вложили в този човек.
Ще изчакам още малко, за да завършите процеса. Изброявате в момента всичко, което ви дойде на ум, това, което сте вложили. Чувства, емоции, дори отрицателни емоции, гняв. Всичко това ще бъде пречистено през филтъра и ще се върне към вас като положителна, чиста енергия. След като завърши целият процес, махаме черния екран и филтъра. Благодарите на фигурата от среща за това, че е била в живота ви, за това, че ви е научила на нещо, за това, че сте преживели конкретен опит, от който вие сте имали нужда точно в този момент. Благодарете за всичко, което ви дойде на ум. И изпращаме фигурата да си тръгне от нас. Тази практика може да я направите няколко пъти, колкото ви е необходимо. За всеки ще бъде различно. Като искам да добавя, че може да се използва и за конкретна ситуация, която вие все още предъвквате, все още анализирате, все още някъде там ви стои в главата и не сте изчистили. Говоря за ситуация. Тоест, представяте си по същия начин дадена ситуация, взимате си енергията обратно, изговаряте това, което имате нужда да кажете по този въпрос, за да затворите, закриете ситуацията и тя да престане да ви бъде като трън в очите, така да се каже, да преставате да се връщате там, да мислите, ако аз бях казала това или бях направила еди какво си, просто използвате го за конкретна ситуация по същия начин. Визуализирате ситуацията или започвате да работите с намерението, че искате да изчистите тази ситуация. Слагате си черния екран, филтъра, изговаряте всичко, от което имате нужда, пречиствате, съответно през екрана пречиствате всичко от ситуацията, връщате вашата енергия, която вие сте вложили вътре и затваряте процеса.